Здравейте хора, днес ще видим как да лети BB36. Айде, този път ми беше това така. Айде да видим тук така. Оп, така. Гледате се за канала. Цакнете много бял сте. Този път малко се забави видеята, всяка събота сте така. О, много по-яко дръжте, ама седма 103 и аз като следвам видео. Яка ня. Харесва. Аз не съм го направила да дай едно купце деца свалете сега. Не знам как се казва. Roblox. И цял от мен. Се абонирайте за канала, не забравяйте.